Бизнес университет с 30 годишна история и традиция в иновациите. Съвременни програми, преподавани в модерна база или в доказан онлайн формат. Място за възможности в България и чужбина, чрез Еразъм и над 60 глобални партньорства. Но чакай! Не всичко е до постижения и числа. По-скоро до историите на нашите студенти. Казвам се Симона Михайлова. Казвам се Савина Здравкова. Казвам се Денис Киров. Казвам се Андриан Георгиев. Случката, която ще запомня за най-дълго време, и ако ли не и за винаги, ще бъде постъпването ми в студентски съвет, тъй като търся мотивирани хора, които са близки до моите интереси, ако ли не и същите. Срещнах се с много позитивни хора, хора на знанието и това е един много специален момент за мен, който аз винаги ще помня. Мен беше изключително вдъхновяващ пример, тъй като въпросният научен ръководител не е с много голяма възрастова граница от мен. И аз си казах, след като този човек може да постигне това на тези години, защо аз да не мога поне да се изкача още едно стъпало нагоре. И бях много впечатлена от отношението на всички тук, на преподаватели, на студенти, което аз тогава бях на 16. Съответно обаче отидох и до още няколко университета, все пак за да направя база сравнение. Но тогава разбрах, че съм на правилното място, където винаги ще получим дали подкрепа от тях, дали консултация или нещо подобно. Спомням си, когато завършвах училище и колебаех се дали да уча в чужбина или тук. Това, въпреки че е сложно за един млад човек, който не е сигурен живота на къде отива, точно в такава критична точка, но реших да избера този университет точно заради това, че отговаря на всички мои очаквания. Общо взето това е историята, чисто човешка. Добре дошли! Добре дошли! Добре дошли! В Международно висше бизнес училище.